По време на престоя си швейцарските младежи разказаха, че са организирали поредица от благотворителни инициативи в училището си, чрез които са набрали средства за финансиране на проекта в Казанлък. През първия ден доброволците посетиха всички къщички, управлявани от фондация СИДАР, и се запознаха с децата и младежите в тях. So I've been in Bulgaria for... Аз съм тук от 4 дни в България и заедно с групата от Швейцария помагаме на децата на СИДАР в Казанлък. Ние засадихме градина, също така боядисахме оградата в една от къщичките и разбира се си играхме с децата. I think it's a very good experience. Вече много хубаво преживяване, да помагам, да се запознава с всички тук и страшно много ми харесва. Ние учим в международно училище в Швейцария и решихме да дойдем тук, защото в продължение на години подкрепяме фондация СИДАР. В нашето училище набираме средства и след това идваме и изпълняваме проекти тук в България за фондацията. Okay, so we've been working, the school has been working since... Аз подкрепям фондация СИДАР от 2009 година, а училището, в което съм заместник директор, от 2011. И всъщност ние решихме да продължим да го правим, защото отношенията между нашите ученици и децата в къщичките е изключително ценно и за двете страни. То дава много както на децата в къщичките, така и на нашите деца в международното училище. И аз съм дете от твоя град е благотворителна кампания, която цели да набере средства в подкрепа на децата и младежите с и без увреждания, живеещи в къщичките от семеен тип в града. Кампанията цели още да призове местната общност да приеме, приобщи и подкрепи тези деца и младежи, така че те да се развиват и да бъдат част от общността. Чрез кампанията фондация СИДАР и община Казанлък призовават всички местни компании да подкрепят каузата, като дарят средства.